Днеска ще играем отново Clash of Clans и днеска имам едно много специално видео, защото ще купим не знам как се казва, да го наречем паса. Не, Gold паса се казваше, да, Gold паса. Днешното видео ще апгрейдваме много неща от нашия бейс и както виждате от off камера съм играл много и вече имаме level 15 елексир и не мога да разбирам хора. Town Hall 14 ми трябва. Town Hall 14. Не разбирам, че толкова добре се споря. Не съм се споря много добре. И level 15 Gold Storage. Аз по Gold Storage. Gold Mine. Така че първо хора, нямам търпение, просто това видео, това е най-якото нещо, което съм правил сигурно на този игра. Между другото, хора, бях се апгрейднал преди няколко дни Gold Storage ми на level 13 и това изглежда толкова много яко на level 13, на Town Hall 13 и това на level 13. И ще се апгрейдна другите две, вече се апгрейдвам едно от тях. Първо ще си премахнем всичките неща, че да имаме място за нещата, които ще правим. Между другото имам нов бейс. Промених се го. Доста по-добре от предишния. Ще изглежда як, защото всичкото е на едно място, обаче другите са... Да, намирам го по-яки. Това е по-силно и така. Но сега, хора, между другото, си бях апгрейднал Canon на ето този апгрейд, не знам какво е, Double Canon, май се казва вече. Преди беше така, сега вече е така. И да, само трябва да покажа новите ми неща, които съм направил. Преди бяха ми на level 7 май, последното видео, не помня. Също имаме много нови неща вече. Не са нови, т.е. нови апгрейдове имаме. И апгрейднах си Archer Queen на 24 ранг, също и Barbarian King. Още на 11, много е скъп. 3 милиона. 2 дни, много е скъп. Обаче много и да. Също и се апгрейдвах и тук Barracks на level 10, където имам вече пеката. Между пеката, но една от най-силните вече. Може би най-силните, не знам. После се апгрейднах тук на Air Defense на level 4, Morders на level 6, тук съм го оставил, тук на level 3, също май беше вече level 3. И да, направо хора да започваме да влизаме в видеото, защото, да, както виждате, ето го, Get Gold Pass. Както виждате, аз вече да съм направил всичко долу. Ето, тези съм ги взел, това всичкото съм го взел, 3 милиона, 30 милиона, 30 хиляди, 1 милион, 1 милион и 3000 Champion Gold, не знам как се казва, все тая. Така че веднага, сега ще го купим и ще имаме всичко това, хора. Това е просто толкова я. И също ще имаме новия Royal Champion. О май гад. Това може би е най-яките ми на Royal Champion. Така, хора. Сега пак се връщам. Трябваше да направя нещо много бързо. Сега. Това още не съм го слагал. Окей, това е странно. Няма значение. Между другото, тук има разни футболни скинове, това са много яки и всичките. Ей, тези два ги искам. И Archer Queen, обаче тя вече няма, тя беше преди и тук, обаче вече го няма евента. Така че, хора, да почваме с Gold Pass.
върна след малко. И хора, ето. Първи път го правя. Не мога да вярвам. 40 нови неща. Моля. Добре, Capital Gold. 3000 тях. Да видим дали мога. Още 2000. Ужас. Така. Ще вземем Shovel of Obstacles. Book of Heroes. А не, вече имам една. Не. Още няма да я вземем. Ще вземем също Rune of Dark Elixir. Ще вземем Book of Building. Тя е най-добрата сигурно. Builder's Potion. 5 Wall Rings. Нямам никаква идея какво е това. Bigger Builder Bank. Това прави нещата ни тук. Окей, той ще ни направи тук. О, майка. Това. Сега 3, 2, 1. Хора, гледайте. Чакай, какво? Моля? Чакай, моля? Секунда. Чакай, какво? Не. Това тук ще не се случи, нали? Book of Spells. Не. Чакайте малко. После ще го направим. Rune of Building. Rune of Builder Elixir. Resources Boost. Това е яко добре. Също ще вземем 20% Builder Boost. 20% Training Boost. Rune of Builder Gold. 2K. 2000 Capital. Your strong cannon hit all of the capital gold. Sell the extra for 1 gem. Еми, ком тук. Хора? Изключихме ли го? Чай, какво? Какво трябва сега да правя? Знаеш какво? Сега. После ще го. Така. Book of Heroes, не мога да го взема. Big Builder Bank. Добре, това значи, че Builder Bank size increases to... Да, ето! Добре, взехме го. Rune of Elixir, Rune of Gold, най-добре сигурно. Bigger Bank Multiplayer. Окей. И това ще взема един бука. 5 Wall Rings, 2 Hero Potions, 2 Hero Potionки, Auto for... Okay. 2 Power Potions, Book of Fighting, Pet Potion, 1 Gem Donation и Football Champion. Let's go! Няма вярвам. Хора, това за първи път ми се случва и вече имаме едно Book of Heroes. Така че хора, това ще направя. Ще взема Book of Heroes и мисля, че ще апгрейдна 27 000, 29 000, 2 милиона 400. Това е... знаете какво сета е? Апгрейдваме... да. Така, сега ще използваме Finish Now с Book of Heroes. Окей, сега пак вземем Book of Heroes. Така, хора, гледайте колко много левила. Това какво е обаче? Аз нямам никаква идея какво е това. Нами ми трябва 44, моля! Чака. Дай си ходим тук. Вече имаме 2 такива. Така, хора. Сега. Аз мисля да взимам всичките еликсирове и такива неща.
Тоест да апгрейдвам сега всичките неща, които отнемат към дни. Тоест, например, 8 милиона, ужас. Или па, например, той. 2 милиона и 400. Защо? Имаме Rune of Gold и Rune of Elixir. А тук я да видим. Това отива до 2. Нищо не сващам. Хора, пишете долу в коментарите какво беше това Bigger Bank, нещо такова. Окей, това е много странно. Никога представа. Това е много гадно. Мисля да апгрейдна... Така, аз съм написал някакви неща, които да апгрейдвам и мисля да апгрейдна едно от тях е... да апгрейдна... Само секунда. Кое да апгрейдна? Да апгрейдна Mortars, т.е. Mortars, да ги апгрейдна на level 7. Ако ги апгрейдна на level 6, трябва ми нещо, което ми отнема много дни. Например, той. Eagle Artillery. Eagle Artillery, да. Хора, да. Честно казвам, мисля, че това ще бъде по-яко, обаче се очаква, че не е много яко. Но сега мисля как го направим. Защото имаме много от книгите. Имаме Book of Building, Book of Spells, Book of Fighting. Това е много добър въпрос, как да го направим. Мисля да направим първо и така. Да вземем някакси 8 милиона, още 900 хиляди, да апгрейднем Eagle Artillery. Да апгрейднем това чудо. И също мисля да апгрейднем едно от тези с Book of Building. Да, мисля да вземем някакси 900 хиляди и после да го... После с Rune of Gold да го правим. Само трябва да питам, какво трябва да правим тук? Добре, нали имаме... Clan Capital Unlock at Clan Level 2. Oh my god. Сета. Добре, да, трябва някак се да вземем 900 хиляди. Хора, ще се върна след малко, когато вземем 900 хиляди. И хора, върнахме се. Тоест аз се върна. И имаме 9 милиона. Още малко и ще имаме 10 милиона, но се тай. Лесна работа. Окей, това е добре, защото да, аз искам да се апгрейдна всичко до макс, преди да направим това 13. Така, ще използваме нашия приятел Rune of Gold Phil. Ода! Така, това не беше много добра идея. Защото, между хора, обаче не знам как, защо, за какво ми беше това Bigger Bank. Нямам се никаква идея, това за тук ли е? Не, няма как да е за тук. Това за тук ли е? Не знам, хора. Така че пишете в коментарите. И сега с тези пари ще използваме няколко неща. Първо ще използваме тези 3 милиона за нещо. Не знам я за какво. Ще намерим нещо. Да, между другото.
всъщност Air. Air Ground Cement тая. Така, обаче всъщност това също не е зле. Да апгрейдим това изобщо не е зле. Ама хич даже. Често казвам, мисля и това да апгрейдим. Да, хора, ще апгрейдим това. И после с тия 2 милиона мисля да апгрейдим пак това. Не, всъщност не. Ох, 300 джема, ужас. Ужас. Да. Това беше много лоша идея да направим. А какъв е този Builder Boost? Това е 20% Builder Boost. Аз нямам никаква идея какво беше стои. Добре, след това. Да, хора, мисля сега да използваме Luna Elixir. Да, ще използваме сега Luna Elixir. Или? Да. Добре, използваме го. Вече имаме от всичко 11 милиона. Така, какво имаме? Имаме... Ако направим... Мисля да използваме Book of Fighting за... Чакай, къде се използва Book of Fighting? Ето тук се използва Book of Spells. Така, мисля той да го... Не, няма да използваме 116 джема, много е. Така. Мисля да апгрейднем този приятел и да използваме Book of Heroes. Да. Айде, 25 ранг. Такова. Стея еликсир, т.е. Dark Elixir. Мисля да апгрейднем за толкова малко. Мисля да апгрейднем миньоните. Тука май ще използвам 116 джема. Или... Да, всъщност... Да, ще го използвам. Да. Защото... Да, ще го използвам. Знам защо. Така. Използваме 116 джема. 67 000. Максимум левел на това е левел 5. Това ще го пак. Сега мисля да използвам с този еликсир. Мисля да го направя това. После използваме Book of Fight. Не, това беше ужасна грешка. Не. Ами няма да го избера. Така, няма да чая. Сега ще използваме Luna Dark Elixir. Сега имаме 95 000. После отиваме тука. Правим така. И готово. Макс левел. Перфектно. Окей, и после с тези 27 000... Всъщност... какво да направя с тези 27 000? Ами, не знам. Да, нямам никаква идея. Това е много лошо. Ето, много яко изглежда на макс левел. Окей, мисля да апгрейднем пак миньоните, макар че изобщо не ги ползвам. Чай, колко е в... Не. Искам да апгрейдваме. Мисля да съберем малко еликсир за... Да, ще съберем малко еликсир за него. Така, какво? Мисля сега... Какво ще правим с тези 11 милиона? Те не имах дълго джемове. Така. Всъщност имаме... Не, няма как да си ги купим. Жалко. Ами хора,
Мисля сега какво да направя с тези 11 милиона? Това е много добър въпрос. Хора, помогнете ми долу в коментар. Аз май намерих какво да апгрейдваме. Така. Да. Това ще апгрейдваме. И мисля това да го апгрейдваме. Или... 100 ми трябва 44. Мисля да направим и така. Бам. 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 Ами ще ги използваме всичките тук, да може. Знаеш какво? Аз това колко имам от тях? Колко имам? Аз имам още 3. Тогава да ги използваме и така. Чакай, да ги използвам тук, не мога. Жалко. Така. И последното. Свърши. Я не видим как изглежда сега бейца. Не е зле. Сега също съм така. С тези останали мисля да направим ето така. От кое ще използваме? Аз повече харесвам Google, така че ще използвам така. Така, с тези пари мисля, че или пък да го апгрейднем още един път. Айде и това ще го апгрейднем още един път. Така. Не знам какво да правя повече. Имам много неща, каквото го имам. Имам Руинов. Имам другото село също много неща. Да, 56 хиляди, не знам къде ги събирам толкова бързо. Така че... Да. Аз трябваше да се пазя парите. Не, направих много голяма грешка. Ужас. Ужас. Много съм зле. Това ще го махнем. Съжалявам мой човек, защото трябва да за тук. Аз съм много зле. Ужас. Така. Сега. Така, свършихме го. Чеме съм нови вилидж. Много е хубаво. Много не ми харесват те такова. Те ще са по-хубави без това. Добре. Така, отиваме на следващия World. World Village. Така, тук мисля...
О, да. Това със сигурност ще го апгрейдам. Чакайте малко. Той ми трябва на 8. На 8 такова. Как ще използваме това? Също ще използваме и това. Така, сега ще използвам това за тука. 2 дни, не е много. Ще го използвам, защото трябва да го апгрейдам на лево 30. И да, това е. Мисля, че това е за днешното видео. Или, не, всъщност това не е много такова. Много искам пеката. Кой да апгрейднем? Аз нито едно от тези не ползвам, защото ползвам само Witch. Другите не ги ползвам изобщо. Просто ще апгрейднем тези тук. Ето така. И хора, това мисля, че беше за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Направихме малко неща. Честно казвам, половината видео беше... Сигурно ще ги изрежа. Но хора, надявам се това видео да ви е харесало. Паскате лайк бутона, subscribe и до следващия път.